хора, казвам, аз съм Геймеран Беген и се бях объркал, защото вчера не можах да кача клипът. Защото аз бях правил един друг клип и мислех да го качам в YouTube и го качих, но пък ми изписа, че бил отхвърлен. И не знаех какво да правя, затова сега правя втори епизод. Аз в момента качвам другия, те го правих. След няколко дена ще играем и с другите момчета. Нали помните? Геймър Венци. Просто Венци ще го нарека. Венци, Даниел, Миро, ако си носите телефоните. Да, това мисля, че съм момчетата. Едно момче Стелян, ако дойде, защото е болен. Напълно може да се оправя, защото ние сега сме вакансия. И да, това исках да кажа сега. Можем да си направим въдица, но аз искам да изчакам да дойде някой скелет да го убият. Или паяк. За да мога да се направя едно и такова тет и стрели. Как се казваш? Забравих името. И това иска да кажа. What the hell? И тук не разбирам, за какво са го остали те вдаве. Да, бум. То пак ще ми се направим живота. Сега да се и наспим. Отидем... не сме вадно. Но пога ще малко тъпчко тъй. Се научи тък му остава залезът. Но не е така. Просто така показва. А пък той се издига слънцето. Отива нагоре и ще остане по себе. Още. О, желе. Желе не го бях видял. Не съм те видял. Добре, нищо не ме направи. Аз тук гледам за някой чудовище, ще искам да поубия малко чудовище. What? Камила. Кома гледаш, бе? Бах ти Камила. Виждали ли сте Камила в Майнкрафт? Викам дайте. И ми повдигна малко лева. То селен, къде отива, бе? Бах ти простя. Опа, ма стало. И както виждате, тук на кефи сървъра. Аз го изтегли сървъра. Но не знаете, че нали вие знаете, че нещата аз си ги правих. И тези. Аз ви го казвам нарочно, че съм ги правил. Защото аз ги правих в първият ми епизод, когато беше преди вчера пак. Но не стана и за това сега правя втория епизод. Защото нали сега бяхме правили първия и сега правя втория. Защото не искам да е много дълъг. И затова само дойде дали са и качил хора. Не. Не искам да качам още нищо, бе, просто. Добре. Епизод първи правя къща. Само да видя къде изглежда. Ще изглеждате, бе. Бах ти гадното, бе. Много не изглеждате. Я искам да видя нещо в тези приложения.